Привет! Темата на това видео е натрапливите мисли, тревожните разстройства и паническите атаки. Паникатаките, така наречените. Да започнем с паникатаките. Какво представлява паникатаката на физическо ниво? Това е едно специфично усещане в тялото за специфичен дискомфорт, който понякога ума определя като идване на края на човешкото същество, загуба, смърт и така нататък. В какво се изразяват тези неща? Сърцебиене, головозамайване, изтръпване на крайниците, треперене, повръщане, задух, силно стягане и специфично напрежение в гръдната област. Специфично стягане и свиване отзад в тила. Има и разни други, които са по-несъществени, но основните са тези. И това състояние, което се появи на физическо ниво в тялото, човек има една специфично усещане, че губи почва под краката си и буквално ще приключи живота му всеки един момент. Но това така не се случва. Принципно оказа се, че реално това е един процес, който протича в тялото и когато той започне да се случва, съответно се проявяват някои от тези симптоматики. Какъв е този процес? Това е когато специфичен химически елемент навлезе в кръвопотока за отвеждане извън тялото през бъбреци и черен дроб, тези симптоматики сработват. Но какъв е този точно химически елемент, който циркулира в тялото, който съответно поддържа и подхранва тези специфични състояния и симптоматики? Основно това се получава, когато човек има много силна и специфична емоционалност, която е изградил в живота си. Тази силна и специфична емоционалност реагира на почти всичко, което се случва като събития и инциденти. Обикновено това са прекалено голямото съобразяване с всичко и с всички и с всеки. Притеснението от това дали ще успее човек да си вземе изпитите, дали ще успее да премине през определени изпитания, дали ще успее да сключи определени договори, дали ще се справи на работа и така нататък. И това е едно постоянно, перманентно свиване, изтягане и отделяне на един специфичен адреналин в кръвта от бъбречната жлеза, хормона кортизол. Реално този хормон той би могъл да бъде неутрализиран при едно нормално, добро обдишване, което има свойството и способността да го неутрализира и съответно да не остава този кортизол в тялото като токсин. Другите токсини, които влизат, това са тези, които обикновено се консумират в живота които човек е прилагал като медикаменти, приемани, токсична храна, мръсен въздух и разни други неща. Всичко това седи, трупа се, събира се и просто чака момент, в който тялото започва тази чистка. Обикновено това винаги се случва след, така да го наречем, след отпускане, след като тази определена ситуация или определено събитие в живота мине на заден план или приключи своето влияние върху човешкото тяло. Да речем, учим висше образование. През цялото време сме под абсолютен стрес, под абсолютно натоварване, дали ще се справим, дали ще вземем изпитите, дали всичко ще бъде наред. Тази специфична чувствителност в човек води до това постоянно отделяне на този кортизол. В един момент, в който това нещо свърши, човек просто се отпуска и точно в този момент, в който се отпусне, настъпва този очистителен процес.
Очистителният процес е свързан точно с това. Когато този химикал вече попадне в кръвопотока за отвеждане, сработва определени тези симптоматики, за които споделих. И съответно, какво се случва? Понякога тази симптоматика се отключва на определени места. И точно тези места за вас стават места, в които вие не искате повече да влизате, защото си мислите, че точно на тези места отново ще получите тази симптоматика. Примерно били сте в магазин, получили сте за първи път в магазин. Или примерно някъде нависоко в планината, или в някакво затворено пространство. И винаги след това, винаги когато попаднете в това пространство, се създава този условен рефлекс и този специфичен страх, който се изпитва. Или в кола. И тогава какво прави човек? Затваря се вкъщи и повече не иска да излиза, да се среща с хора и така нататък. Другия момент, който човек прави е, че когато че стои в него очакването това нещо отново да се появи. Това очакване създава страх, а този страх отделя отново кортизол. Отново отделя този адреналин, отново отравя тялото и естествено това нещо се получава като перпетуум мобиле. Получава се някакъв процент очистване и в същия момент някакъв много по-голям друг процент натрупване на този токсин в тялото. Много интересно, че това самото тяло го прави, го отделя и реално би трябвало да е нещо, което не би трябвало да е толкова сложно и трудно, и сложно и отровно за тялото. Но всъщност е точно така. Точно това се получава, че ние сами си правим някакъв вид, така да го наречем, собствена лична химиотерапия, така да се каже. Това определено е много силно, то е нужно, за да може тялото да има специфична способност да се справи с някаква тежък инцидент в живота, който физически трябва тялото да се спаси, но реално това не се случва. Реално тялото е в състояние на недвижение, а в същото време кортизол се отделя. В този момент, който се отдели, понеже страха е сковал тялото, долу външния анален сфинктер е скован, съответно под пъпа коремната мускулатура също и оттам е блокирана диафрагмата. При блокирана диафрагма съответно не успява да се появи и да се получи едно добро обдишване, едно добро снабдяване на кръвта с кислород и съответно неутрализиране на този кортизол, който тече в този момент. Това трупане в един момент идва момент, в който момент на отпускане, в момент на прекратяване на определено събитие, той влиза в кръвопотока за отвеждане и съответно се случват тези специфичните симптоматики. Другия момент, в който се случва е когато определена мисъл мине през съзнанието и тази мисъл човек има определено специфично отношение спрямо нея. Специфично емоционално отношение, което отново подхранва и предразполага отделянето на този кортизол в тялото. Това, което човек би могъл да направи, когато се появи симптоматиката на физическо ниво, обикновено съзнанието и вниманието отива там и седи и наблюдава. Седи и наблюдава и започва да предполага, да анализира, да се страхува и така нататък. Което значи, че докато седи и наблюдава тази симптоматика на примерно силно сърцебиене в гръдния кош или примерно задух или тежест, която седи в нервния сплит, в слънчевия сплит, в плексуса. Това, което прави човек е седи там. Седи в него. Седи и го идентифицира, което значи, че го поддържа, подкрепя го. Вниманието е там, съответно вниманието му дава допълнително енергия. И това нещо, съответно, понеже е подхранвано и поддържано, то няма как да бъде отведено. Това, което е нужно да се направи, просто
Говорил съм много за дихателната практика, диафрагмното дишане. Също така има видео за уединение и осамотение. Човек да влезе веднага в уединение и осамотение, да се отпусне, да освободи сфинктер, да освободи в корема, да започне диафрагмното дишане, да наблюдава дишането, след това да се отпусне в пълна релаксация, тялото да изчезне, да наблюдава самото дишане, да стане самото дишане и в един момент просто да стане осъзнатото присъствие. Това нещо, ако се практикува много редовно, ежедневно, един или два пъти на ден, всеки ден, абсолютна гаранция давам, че до няколко месеца самите симптоматики на панически атаки ще изчезнат. Паническите атаки изцяло ще намалеят в началото, а в последствие ще се прекратят. Това, което би могло да остане, са натрапливите мисли. Тези мисли, които няма значение откъде идват, кой ни ги подава, дали нещо ни ги подава или самите ние си ги вкарваме в главата и така нататък, към които ние вече имаме отношение. Как така, откъде на къде аз, такъв прекрасен човек, ще мисля точно това в този момент. Понякога идват едни такива странни мисли за това да се самоубие човек, да се хвали от някъде, да си пререже вените или някакви такива неща. И тези мисли съответно стресират съответния човек, който в този момент тече тази безумност в главата му. Естествено, нали, нищо не прави човека, но е факт, че това нещо съществува там. Отново има този момент, в който трябва човек да внимава да не стои в тези мисли и да не се стои в това поле, което се създава в момента в съзнанието и в ума, а да се отклони в настоящия момент и да приложи диафрагмното дишане. Много е интересно как тези мисли, примерно, че ще нараниш себе си или ще нараниш някой друг, им се придава огромна важност и човек буквално вярва, че е способен да направи това нещо на себе си или на някой друг. И в това вярване, че е способен да направи нещо, изпитва страх, изпитва ужас, буквално ужас. И този ужас отново какво прави? Отново отделя кортизол, отново влиза в кръвопотока за отвеждане и отново нещата се случват в недобър план за този човек. Това, което на времето аз бях го забравил буквално, като студент, винаги съм бил много, как да го кажа, финно емоционален. Съобразявайки се с всички, искайки да си взема всички изпити, да не ме скъсат на някой и така нататък, имах задух. Получавах буквално дишането ми беше силно ограничено в определени моменти. Някога в сън ми се получаваше. Имах усещането, че дишам имаше едни сламчици в нашето детство, много тънки сламки. Все едно през тази малка тъничка сламка си вземах въздух. И много странно беше, буквално мислиш си, че няма да можеш да продължиш да дишаш. Но не се предавах в този момент. Тогава занимавах с бойни изкуства, просто не обръщах внимание на това нещо. Не му отдавах силата си. Просто се борех с това да вдишам. Вдишвах, издишвах. Нямах и тези знания. Ходех къде ли не по всякакви хора с разни способности. Всички бяха супер странни, защото на научната медицина тя не успяваше да помогне там под никаква форма, защото здрав прав, никаква симптоматика, нищо ми няма. Все си мислех, че нещо в гърлото ми се развива или в трахеята или нещо в жлезата. Оказа се, че всичко това е било от тук. И цялото това притеснение за всичките тези изпити и така нататък просто при мен ме удари в дихателния апарат. Тогава най-вероятно много ми помогна практикуването на бойните изкуства. И затова нямах много чести такива симптоматики. Примерно проявяваха ми се веднъж седмично. И това е интересното, че тези ситуации, тези състояния на тревожни разстройства, натрапливи мисли, панически атаки, отстрани не могат да бъдат разбрани от хората. Просто те седат и гледат един здрав и прав човек, много добре изглеждащ,
красив, спретнат, строен и в същото време този човек им казва някакви неща, че има чувство, че ще умре всеки момент, че нещо става с него и така нататък. Винаги това е гледано с насмешка, за съжаление. Или аз не знам всъщност за какво съжаление става въпрос, след като тук става въпрос за сила. За силата да преминем през това, да преборим себе си, защото реално това е борба с себе си, с никой друг. Борба с нашите слабости, с нашите емоционалности, с нашата обусловеност и всички програмки, които са заложени лично от нас, от обществото, от родителите, от медиите и така нататък. Да преодолеем тази финна емоционалност, да спрем това отделяне буквално на този кортизол и съответно да започнем да живеем по един качествено различен начин. Това, което искам да споделя е, че за да минем отвъд тези страхове, за да минем отвъд всички тези неща, ние трябва да се научим да работим с себе си, с вниманието ни, с осъзнатостта. А това може да стане единствено и само в състояние на уединение и осамотение. Там да отидем някъде, където ще бъдем със себе си и в това някъде да останем насаме, да останем в тишината, да останем в покоя, да усетим, да видим какво, кога и как се надига, защо се надига, каква е неговата природа. Много простичко звучи и реално наистина работи, наистина може да бъде отработено това нещо и може вместо да човек да страда и да върви в тези състояния буквално месеци и години, в тези страхове и в тези абсолютни кошмари. Аз като преживял такова нещо, наистина ги разбирам в дълбочина, ги подкрепям. Не очаквайте другите да ви разберат. Не очаквайте да бъдете разбрани в това нещо. Просто единственото нещо, което може да направите е да работите със себе си. Да търсите начина, да търсите начина, ви го дадох, да търсите във вашето съзнание и подсъзнание да опознаете и да видите механизмите, които сработвате и съответно състоянията, на които се пораждат от тях. И тогава ще видите, че тези неща не са чак толкова страшни, не са толкова невъзможни за справяне и така нататък. Много хора пият разни успокоителни и така нататък. Имайте в предвид, че тези неща са силен токсин, който отново отравя, отново вкарва химикал в кръвта, отново подпомага самата паническа атака да сработи и да се случва. Така че просто лекичко внимателно намалявайте това нещо до пълното му спиране, докато не се постигне едно добро изчистване на тялото. Също, което би могло да бъде помогнато при тези състояния, това е да се оправи храненето. Храненето, какво имам предвид? Да се махнат храните, които имат токсини в тях, в себе си. Меса, млечни продукти. Те, освен че имат месата, освен че имат токсини, в млечните има прекалено много слуз и самото тяло не успява много добре и бързо да изчисти този натрупан кортизол и разни други химически елементи, които са трупани през годините от храна, вода, въздух и така нататък. Дихателната практика да се прилага 2 пъти на ден поне и във всеки един момент, в който човек се сети, че има някакво такова състояние. Дишането, което го давам, това е с освобождане на външния анален сфинктер, отпускането му като релаксиране и освобождаване на долна част на коленната мускулатура.
кафе, алкохол, цигари да се намалят до пълно спиране, докато този процес не премине, за да може тялото да се изчисти и съответно да започне да съществува нормално. Другия момент, който също е важен да се обърне внимание, храненето споделих, релаксацията. Вечерно време човек да отпуска и да освобождава тялото от натрупани спазми, от стрес, от притеснения, от разни емоционалности и така нататък. Най-важно нещо, върху което трябва да се наблегне, е тази емоционалност. Да се разберат механизмите на програмите, които са заложени в нас, да се разбие тези програми и човек да се освободи от съответните страхове. Има един момент, в който, когато самото състояние дойде като състояние, паническата атака, без значение какво е в дадения човек, дали ще му изгаря слънчевия сплит, дали ще чувства тежест в гърдите, дали ще има задуха, дали ще силно притупване на сърцето в гръдния кош или изтръпване на крайници, или ще бъде отпаднал и без тонус за живота, дали ще влезе в някакви състояния на апатия и меланхолия. Да обърне внимание и да не стои в това, да не подхранва тези състояния, да не седи в тях като внимание. Вниманието да стои там и да се буквално да се разочарова, да се страхува, че отново е дошло, че отново се случва. Тоест, точно в този момент да влезе в състояние на дихателната практика, която давам. Друго, което бих могъл да се сетя, да дам насока в тази посока е когато изпаднеш в това състояние, просто да се предадеш, просто да му се отдадеш и да си кажеш нещо като мантра или молитва, както искате го наречете, оставям се в ръцете ти, да бъде волята ти. И просто да се предадеш. Да спреш да го подхранваш, това състояние, да спреш да го поддържаш, вниманието да спре да бъде там и просто да се отпуснеш и да си кажеш: оставам се в ръцете ти, да бъде волята ти. Това нещо да бъде усетено, почувствано, буквално, в пълния му смисъл. В момента, в който това нещо се случи, има едно специфично олекване, една такава специфична вяра, че това, което се случва, е дошло с някаква причина за добро, за да те накара да погледнеш в някаква друга посока, да направиш съответния завой, съответната промяна, да потърсиш някакви интересни книги, интересни хора, интересни лекции, да видиш, че живота и света има едно друго и различно измерение на състояние на живот. Да видиш, че реално всичко, което идва като страдание, страхове, опасения, предположения, емоционалност, гняв и така нататък, всичко това е нещо, което може да бъде освободено, разтворено, може да бъде контролирано от нас. В такива моменти човек понякога стига до тези видеа, които аз правя, стига до подобни хора, започва да чете интересни книги за покоя, за настоящия момент и така нататък. Това, което бих могъл да препоръчам като приятно истинско четиво,
примерно са книгите на Екхарт Толе, на Дан Милман. Стопанката на Господ, Живот скалите, Кришна Мурти, Шибендо Лахири. И разни други, в които биха могли да стигнат до вашето съзнание и подсъзнание, които да така да ви поддържат и подсещат и подкрепят това влечение към това да опознаеш и да влезеш дълбоко навътре в себе си, където идеята за аз и моето тяло отпада и остава самия живот в настоящия момент, живян в състояние на покой, в който се разгръща безусловната любов. Помнете основно прости елементарни неща. Първо трябва да имате практиката. Трябва да има моментите, ежедневните моменти в уединение, самотение и дишане. Да, хубаво е дишането да бъде практикувано на чист въздух, но когато няма такава възможност, поне малкото бедния на въздух и кислород в града, поне него усвоете, като може да усвоите, като направите това дишане, чрез това да се освободи диафрагмата, да може да се ползва цялата част на белия дроб, за да се изчисти всичко, което е в междуклетъчно пространство и в кръвопотока, като кортизол. Когато атаката се случи, на база на практиката, която сте правили, просто веднага с вниманието слезте долу, освободете външния анален сфинктер, отпуснете го, той след него се отпуска и корема и оттам насетне просто направете едно вдишване, едно издишване и ще видите колко бързо влизате в състоянието на релаксация, покой и отвъд паническата атака. Ако състоянието в тялото продължи да стои като усещане, като физическо чувстване на без значение коя от симптоматиките се проявява, просто не стойте там. Не стойте там. Вниманието нека да си бъде в настоящия момент, нека да бъде в дихателния процес, нека да бъде в релаксацията, отпускането, нека бъде в предаването. Оставям се в ръцете ти да бъде волята ти. Вече на какво ще се оставите в ръцете и на каква воля да бъдете, дали ще е природа, Бог, Аллах, Кришна, Брама, Вишну и там тем подобни други неща, това си е вече ваша работа. Най-добре е да не е нищо, да няма концепция за това нещо, а да бъде просто оставям се в ръцете и да бъде волята ти. Кой? Ти, той, тя, някъде нещо, няма значение. Просто предаването. И в това предаване и тогава, като се работите и лекото дишане, ще видите, че нещата започват да се случват. Просто не дейте да стоите. Това състояние е там на едно тяло, физическо тяло и нищо повече. Вие сте нещо много повече от това. Вие сте отвъд него. Защото когато тялото изчезне, вие не изчезвате. Това ми преминава се в едни други състояния на съзнание. Обърнете се към по-различни неща. Четете, променяйте се, развивайте се. Просто не може да сидите и да чакате това нещо просто някога да отмине. Понякога се случва. При някои след 9 години, при други след 15 години, при трети след една година. При всеки е различно. В зависимост от това. Тези, които така са запознати с принципите, за които споделям в пространството, особено това да се закусва след 10 часа с някакъв вид плод, при хората с панически атаки, които тепърва предстои справянето с това състояние, препоръчвам когато сутринта станат, понеже са сменили храна и така нататък, сутринта ще започне един по-бурен очистителен процес, да не чакат 10 часа. Нека да хапнат, защото ще сработят много бързо симптоматиките на паническата атака. И това е много очевадно, когато човек скоро се е запознал с нещата и сме работили
и започва по пътя и каза ми сутрин като стана, нали, докато чакам до 10 часа, целия се разтрепервам, атаките се връщат и така нататък. Да, връщат се, защото точно тогава този детокс, който сработва от 3 сутринта до към обяд, той е с пълна сила и нали, вие спазвайки това да не се яде до 10-11 часа, съответно този учителен процес трябва да има много голяма вътрешна персонална и лична сила, не знам каква е разликата, в себе си, която да, така да се каже, да го изтърпите това нещо. И да знаете, че то е просто една не точно илюзия, защото това е факт. Вътре в кръвопотока, в кръвта има токсин, който е за извеждане и този токсин влияе върху тялото по този начин. С всичките тези симптоматики на физическо ниво. Винаги търсете връзката между психиката и физиката. Не може само да седите и да чакате и да си мислите, че като приемате някакви лекарства или като правите някакви неща на физическо ниво, правите храна и така нататък, ще помогнете процеса. Не, докато не оправите и психиката, докато не установите силата си, докато не отработите дълбочината на осъзнатостта си, и присъствието и чувстването и осезателността в света, до тогава атаките ще се връщат. Има един друг момент. Атаката, симптоматиката, почва процеса. Започвате да се занимавате със себе си, започвате да работите върху себе си и така нататък. Понеже този процес, който е бил дълъг период от време, е автоматизиран. Той е буквално като навик, като рефлекс вътре във вас. Появява се мисъл или появява се ситуация, точно още в момента на появяване на ситуация вече е отделен кортизол от надбъбречната стеза. Точно. Но, вие ще започнете да усещате още в самия миг, в който се е отделил веднага паренето и веднага усещате този кортизол, това затопляне, това притрепване вътре в тялото. Спокойно, веднага сработете отпускането на сфинктера, отпускането на коремната мускулатура, хубавото вдишване с диафрагмата, веднага на секундата, на момента, в който се случва. Сработете това нещо, разгърнете го, махнете вниманието оттам, от това, защото то ще остане като дискомфорт вътре, ще остане като напрежение, ще остане като стягане и свиване. В този момент отново оставам се в ръцете ти да бъде волята ти, освободете се, оставете го, тялото ще се справи. Вдишване, издишване, вниманието вече не седи там, то е в осъзнатостта в момента. И така този процес е вероятно да продължи някакъв период от време. Случва се нещо, примерно отивате на погребение, виждате катафалката, тя просто някакъв стар спомен, стара програма сработва с виждането на тази кола. Веднага се отделя това нещо. После след това, като се отделил, той почва, понеже не сте притеснени, били сте занимавали се с разни неща, тичали сте по разни инстанции, не сте се хранили, което предполага чистката да започне, защото като човек не яде, той позволява на учителния процес да сработи по много силен начин. И тая чистка започва вече да сработва определените симптоматики. Дали ще се разтрепериш, дали ще ти се спре въздуха, ще почне да се чувстваш задуха, дали може да се припадне, или може да повърне човек. Без значение какво. Имайте в предвид такива моменти, търсете някаква по-твърда храна, да не, нали, ако пиете вода или някакъв фреш, той още повече ще усили чистката и още повече ще усили симптоматиката. Сега, когато са много тежки нещата, даже казвам на близките, иди изяш една баница, нали? Което е чиста отрова, но в този момент, в който се хапне нещо такова, точно в този момент всичко това стопира процеса. Сега не ви съветвам да дадете такива бокуци, хапнете някаква ядка или примерно ако има възможност да обядвате някакъв бобов протеин.
леща, грах, боб, каквото и да е било, бобови изделия. Или примерно някакъв пълнозърнест истински хляб с нещо от този род. Примерно картоф, ориз. Всичко това би помогнало много на процеса да бъде намален, забавен и до някъде изтопиран. Но просто помнете, токсините трябва да се изчистят, трябва да изчакате определен период от време, при всеки е различно. Някой ми каза, какво става, нали, не изчезват. Да, не изчезват, месец, два, три, но ти не забелязваш, че те не изчезват, защото ти отново си там в симптоматиката, когато тя се появи, т.е. ти поддържаш процеса, защото отделяш отново кортизол, защото си там с вниманието и с нежеланието, с неприемането на това, което се случва, и това нещо като го има нормално, ти постоянно поддържаш, постоянно отделяш този кортизол, който така или иначе си седи, остава си и процесът си тече и се случва. Това е, да се опитам да го събера. Мислите, когато започнат да стават натрапливи, без значение и ние сме в тях, създават тревожните разстройства, притесненията за определени неща, че бъдат случени и ще бъдат направени, оттам отделяне, трупане и в един момент идват паникатаките, защото онова натрупване на цялата тази отрова вече е складирано и вече тръгва да излиза в очистителен процес в кръвопотока. И съответно съответната симптоматика се появява и съответната паническа атака. За това, че ние отново сме там, че ще се случи нещо, правим един анализ, една предполагаемост, че тялото умира в този момент, но то така умира, като се върнем назад за хора, които са били примерно 8 години в такива състояния, то е умирал хиляди пъти. И в същото време, поглеждайки се, виждаме, че сме все още живи. Затова ви казвам, няма нищо сложно, няма нищо опасно, но просто това, което трябва е да се работи, да има постоянство и да не се отказва. Да не се отказвате и да не се вярва на това състояние и да има предаване. Оставам се в ръцете, предавам се. Дишам, релаксирам и това нещо ще видите как се почва да изчезва и да се освобождава. Може да не очаквайте веднага да се случи, може да трябва няколко минути, примерно 5 до 30, може да отнеме час-два, но състоянието с времето малко по малко ще започне да изчезва. И най-много работете върху паразитната емоционалност, върху тази финната емоционалност. Говоря за това нещо, говорил съм за емоциите, продължавам да говоря и по-нататък ще има и други видеа, които ще наблегна върху определени неща. Но общо взето това са нещата, които бих искал да споделя и да ви кажа, че от това състояние се излиза. Абсолютно възможно е, но просто трябва да приложите вяра, сила, постоянство, практика. Практика е тази практика, която давам, тя си става част от живота, защото самото дишане то остава в живота. И винаги, когато се усетите и проверите дали е освободен сфинктера, дали е стегнат, дали е блокиран диафрагма, дали плитко дишате, винаги оправите това нещо. И мъничко по мъничко минавайте отвъд тези паразитни емоционалности, които ви водят до тези състояния. Време е за живот в силата. Благодаря ви за вниманието.